По-широки са панталоните. Емскоп е и мой най-добър приятел. Отново съм и аз в Body Aesthetics, защото, знаете, отслабнах 15 кг от началото на годината. Не беше лесно след 35, повярвайте ми, но кожата трябва да се стяга. Какво сега? Всички забелязват колко си отслабна. Колко си отслабна? Отслабна съм 10-12 кг, но корено ми трябва да се стегне, защото отслабването не е достатъчно. Така е, да. И затова на помощ идва Emsculpt. Правим 4 процедури. Най-любимата ти тренировка? Коремни преси, тренингови. Време е и аз да започна с коремните преси от легнало положение. Няма само лайв да се възползва. Body Aesthetics ни приемат за втора процедура Emsculpt. Вижте моят корем. Изглежда много добре, но как се чувства е много по-важно, защото тук мускулатурата вече е супер укрепнала. Там се е настанил Елари, който също стяга зона корем. За човек, който не спортува, е доста добре. Виждате релефа? Супер щастлива съм, приятели, защото мускулатурата супер бързо укрепва от Emsculpt в Body Aesthetics. Знаете ли кое е най-любимото ми нещо в Emsculpt? Че когато някой ме пита какво правиш сега, мога да му кажа правя коремни преси, а аз всъщност да си лежа. Трета процедура Emsculpt. Корема вече е много стегнат, приятели. Бързам да покажа. Ето този релеф. И колко по-широки са панталоните. Четвъртата процедура Emsculpt и за мен вече започна. По усещане, аз наистина съм убедена в това колко по-стегната е мускулатурата на корема ми, защото я чувствам. Не чувствам и напрежение в кръста, което обикновено се появява при неспортуващите хора. Няма да си кривя душата. Но и наистина виждам как коремът се е оформил много, много добре.